Здравейте, приятели! Аз съм Ники Черно и днес ще ви представя ревю и тест на новия телефон на Xiaomi Redmi Note 8T, който излезе през ноември месец 2019 година, т.е. съвсем скоро. Нямам търпение да разгледам и да тествам телефона, защото ми е интересно какво можем да получим от телефон, който струва 369 лева при съответните стандарти. А сега нека да се потапяме в ревюто. Рамката на телефона е от пластмаса, но изглежда стабилна и стилна. Тялото на телефона е лъскаво и доста приятно като дизайн. Телефона не е водоустойчив, но има нанокодинг и може да оцелее на леки намокрения. Идва с силиконов кейс в кутията, което е изключително много ме кефи при тази марка, което ще ви позволи да си запазите корпуса от надраскване веднага като го извадите от кутията. Дисплеят е 6,3 инча IPS LCD Full HD или 1080p при 409 ppi density с dot notch за селфи камерата. Има много добра яркост и черни цветове за LCD дисплей и се справя перфектно и при пряка слънчева светлина. Цветовете изглеждат добре, а от цветовия панел може да ги подсилите или да ги нагласите да бъдат максимално близки до реалните. Телефона се отключва доста лесно с пръстовия отпечатък, който се намира на гърба на телефона и е разположен на добро и удобно място. Телефона, който е при мен за ревю, идва с 64 ГБ, но има и версия 128 ГБ памет, като също имате и слот за допълнителна такава. Колоните на телефона са силни и вадят доста добър звук, но липсват бас и високи тонове. Инфлуенсърите зад мене са цяла фабрика. Искаш време с мене, само да видя графика. Високо напрежение е моето ежедневие. Спускам си, защото имам богато въображение. Телефона има и 3,5 мм жак за феновете на жични слушалки, където има какво да се желая още от аудиото и стереото, но пък звука е силен и плътен. Към датата на това ревю, телефонът е с операционна система MIUI 10 към Android 9 Pie. Телефончето има Dark Mode, което няма да ви спести батерия, тъй като е с LCD дисплей, но придава мега як вид на менютата и лично на мен много ми хареса. Ако плъзнете наляво от главното меню, ще откриете множество бързо опции, които ще ви спестят време и ще намирате по-лесно менютата, които ви трябват. Сърцето на телефона е Snapdragon 665 чипсет, който е нов от тази година и от към GPU Benchmark е страхотен, един от най-добрите за този ценови клас. Нямаше признаци от прегряване при тестовете, се найде по-слаб от Snapdragon 660, но има много по-добра оптимизация и няма да забележите разлика при игрите или при тежки приложения. Note 8T се захранва от 4000 мАч батерия, която се справя чудесно и ще ви осигури цял ден свободно ползване, без да се преснявате къде се заради телефона. Зарядното в кутията е 18 W и за 30 минути зарежда телефона до 45%, което е страхотно. Телефонът е с 4 камери на задната част от корпуса. Съответно, една главна 48 мегапиксела, една 8 мегапиксела ултра вайд и една 2 мегапиксела макро камера с depth сензор. Качеството на картината от главната камера е много добро. Запазва 12 мегапиксела снимки при фабрични настройки, които имат доста добре изразени детайли, без много шум и доста реални цветове. Телефонът притежава и 48 мегапикселов режим, но не получавате реална 48 мегапикселов снимка, а скената такава без някакви особени предимства, но пък има доста широк сензор, което позволява да прави добри снимки и при двоен дигитален зум. Портретните снимки са щогода добри, ако се направи при добра светлина, а при 8 мегапикселата ултравайт камера снима окей снимки с добър контраст, но снимката е без много детайли и с ограничен динамичен рейндж, но за ценовия клас е окей. При нощното снимане камерата на Redmi Note 8T свърши чудесна работа. Има доста добър баланс между намаляването на шума и запазването на детайлите в снимката. Всяка снимка отнема няколко секунди и трябва да държите стабилно телефона или да използвате статив за най-добри резултати. Телефонът има 13 мегапикселова селфи камера, която ме впечатли най-много от целия телефон. Селфитата са безупречни, с добър контраст, детайли, цветове, както може да видите. От към видео обаче телефона може да снима до 4K 30 fps. Видеото не е впечатляващо, липсват ми детайли, но пък има добър контраст и цветове. Има добра стабилизация, но ограничена до 1080 пиксела. Тестваме 4K 30 fps на сравнително тъмна обстановка с пряка светлина. Това е видеотест на селфи камерата на тъмно. Както виждате, има само няколко улични лампи. Всичко друго е тъмница. Навлизам в по-тъмни, в по-светли, върда се, за да видите за какво става въпрос. Доста добре за селфи камера, много добре. Виждам се сравнително ясно, мисля, че. Гледате в коментарите, виждате и стабилизацията в момента, както и микрофона. Идва на малко по-светло, директно под самата лампа.
да видите как се случват нещата. Нека сега да преминем към субективното ми мнение. Това е един чудесен телефон в среден клас, който е с доста красив и лъскав дизайн и качествена изработка, която ще издържи достатъчно дълго време. Голям светъл дисплей, страхотна батерия, добра производителност, както може да правите готини снимки. Като минус мога да отбележа, че за мен лично телефона не се справи много добре с заснемането на видео, но предвид цената се справят окей. Xiaomi продължава да ме изумяват какво можеш да получиш за парите си. Взимате един чудесен телефон, който идва с повечето съвременни функционалности и на изключително достъпна цена от 369 лева. Ако използвате промокод NIKICHE1, ще спестите още 3% от цената. Лично според мен съотношението цена-качество е направо отвъд тавана. Много ще ми интересно да видя вие какво мислите в коментарите. Очаквам ви там, надявам се това видео ви е харесало и да ви е било полезно и до следващия път. Чао, чао!